Здравейте, аз съм Мариана Векилска. Вие сте с България в 60 минути в петък, 12 март. Смъртен случай в Пловдив след поставяне на ваксина е причината здравните власти временно да извадят от употреба AstraZeneca. Няма никакви данни за връзка между фаталния случай и конкретната ваксина. Но за всеки случай, превантивно, имунизирането с AstraZeneca е спряно. След секунди подробностите за ваше успокоение, ето и част от темите днес. Има ли връзка между поставянето на ваксина и смъртния случай в Пловдив? Различни мерки срещу пандемията в различните области на страната. Ще проработи ли стратегията? В Благоевград отвориха спортните зали само ден след като бяха затворени заради многото боли. Днес ще бъдем в Пловдив, Русе, Благоевград, Варна, Велико Търново. Виждате точките, до които отиват нашите репортери на картата. Няма карта. Добре, да видим тогава кой откъде предава на живо днес. Ники Решинов от Пловдив за фаталния случай след имунизацията. Роман Сушков за новите мерки в Русе. Слави Илиев предава от Благоевград на живо във връзка с това бързо преразглеждане на стратегията на областния оперативен щаб. Там да затвори фитнесите, после да ги отвори. Зорница Илиева по много хубав повод. Така че сами разбирате, ще завършим предаването добре, но всичко по ред. Здравните власти временно спират от употреба ваксината AstraZeneca поради смъртен случай в Пловдив. Това съобщи по-рано днес здравният министър Костадин Ангелов. Няма доказателства за връзка между фаталния случай и конкретната ваксина, но починалата жена била с много сериозни сърдечни проблеми и други заболявания. Ники Решинов предава на живо от университетската болница Свети Георги в Пловдив. Ники. Добър ден! Според данните, които оповести здравният министър доктор Костадин Ангелов, 57-годишна жена е издъхнала тази нощ в 3 часа в дома си. Вчера по обед в медицинския център в Стамбулийски жената е била вакцинирана от кардиолог с препарата на AstraZeneca. След инжектирането жената се е прибрала без каквито и да оплаквания в дома си, но в 3 часа тази нощ получава остър задух. Незабавно е повикан екип на спешна помощ. Медиците буквално се отзовават светкавично, са констатирали само смъртта на жената. Няма официални данни, които да доказват причинно-следствена връзка между имунизацията и настъпилата смърт на жената. Министър Костадин Ангелов заяви също, че и не очаква да бъде открита такава. Въпреки това, до излизането на всички назначени експертизи и изследвания, се преустановява временно имунизацията срещу COVID-19 с препарата на AstraZeneca, още от здравния министър. Превенция. Това е целта, която следваме. Решението взехме днес на работно съвещание с министър-председателя господин Борисов, на което присъствах аз, изпълнителна агенция по лекарствата, нейния директор, след доклад от директора на РЗИ и Пловдив госпожа Манчева. Така че нещата са информирано решение, което има за цел да предпази всички българи до момента, до който нещата бъдат изяснени с излизането на всичките тези изследвания, за които стана въпрос. До днес ще са готови резултатите от аутопсията. Преди обаче да бъде възобновена вакцинацията, ще се изчакат и още едни данни. Става въпрос за становището на Европейската агенция по лекарствата, която да гарантира, че партидата от вакцината на AstraZeneca, която знаете няколко държави забраниха, е напълно безопасна. Трябва тук да кажем, Мариана, че категорично починалата след вакцинацията жена в Стамбулийски не е била вакцинирана с доза от въпросната партида. В случая категорично няма и наличие на образувани тромбози. Трябва да кажем също, че от 2005 година жената е със сърдечни проблеми и други придружаващи заболявания, с наднормено тегло, сърдечна операция и други съпътстващи проблеми. Казаха това от съдебната медицина в Пловдив, но повече от патоанатома доцент Павел Тимонов. Работната диагноза към този момент е остра левостранна сърдечна недостатъчност с тежък белодробен отток на фона на тежка атеросклероза и тежки сърдечни промени.
дори сълвите бяха запушени 100%, дори един от клоновете на байпаса, особено на десната коронарна артерия, също. За пряк причинно-следствена връзка между вакцинация и настъпили нещастен инцидент, към момента не може категорично да се отхвърли или да се приеме, тъй като чакаме хистологични изследвания, които ще бъдат готови другата седмица. Както казах в началото, вакцинацията е извършена вчера от кардиолог в медицинския център в 12 часа в медицинския център в град Стамболийски. Имунизацията е извършена от доктор Мария Ганчевска. Екипът ни в Пловдив се свърза с нея. Тя съобщи, че са спазени абсолютно всички задължителни процедури преди да се пристъпи към вакцинацията. Направен е обстоен преглед на жената, според който е нямало опасност тя да бъде имунизирана срещу COVID-19. Лекарката отказа да стане пред камерата ни, но отговори на въпросите ни по телефона. Чуйте. Тя попадаше в групата, които трябва да бъдат вакцинирани. Имаше желание жената, подписа съответните документи, нямаше температура, нямаше никакви оплаквания и беше вакцинирана. Ако имаше опасности, ако съм предполагала, че има и най-малка опасност, но нямаше да е вакцинирана. Много заболявания, да. Тя ми е пациентка от няколко години, но аз нямам право да ви давам информация за здравословното и състояние. Трябва да успокоим зрителите ни с думите и на здравния министър, и на експертите от регионалната здравна инспекция в Пловдив. Те апелират гражданите да бъдат спокойни, а ситуацията да не се използва за политически спекулации и насаждане на страхове. Всяка нова информация ще бъде съобщавана незабавно и светкавично, уверяват от компетентните органи. Хората, които са се записали за вакцинация, също важна информация, ще бъдат информирани какво следва от тук насетне. Днес у нас пристигнаха 80 000 дози от ваксината на AstraZeneca. Те обаче ще бъдат складирани в складовете на държавното предприятие Булбил и вакцинацията ще продължи след като от агенцията по лекарствата се произнесат, че това е възможно. До тогава имунизацията в страната продължава с наличните количества от препаратите на РНК ваксините Pfizer и Moderna. Временно ще бъде спрян електронният регистър. Всички, които са се записали, ще получат известия и ще бъдат служебно презаписани, каза още здравният министър доктор Ангелов. Това е хронологията по водещата тема от деня, фактите, които успяхме да съберем до момента, още подробности и в новините на обществената медия. Към студио 6 София. Така е, да. Благодаря ти, Ники, за изчерпателната информация. Ако има развой на събитията или пък нова информация, както каза и Ники, в Посвета и у нас най-скорошната емисия е в 18 часа. А вие можете да се информирате относно ваксините от сайта ни BNT News.BG. Репортажи, интервюта и статии, посветени на темата, има в секция COVID. Освен това, отделно на основната страница има и активен линк, в който можете да задавате всякакви въпроси, свързани с ваксините. И в Русе вече отчитат завишен ръст на новозаразените. В болниците има почти двойно повече пациенти само за последните няколко дни. Областният оперативен щаб в Русе налага допълнителни мерки от днес. Какви са те, ще ни каже Роман Сушков. Здравей, Романе! Здравейте! За мен акцентът от днешното заседание на областния оперативен щаб е, че в Русе не се затварят училища и детски градини. Ограничава се посещението на непълнолетни в заведения за развлечение. Те няма да могат да ходят без придружител. Забраняват се масовите мероприятия на открито, но за допълнителните мерки след малко ще говорим. Нека първо да чуем и видим какво каза за ваксините и вакцинирането директорът на регионалната здравна инспекция в Русе. За момента е спряна ваксината. Не мога да кажа до кога ще бъде спряна, докато се даде становище от Европейската агенция по лекарствата, предполагам. Тези, които са в този електронния регистър вписани, какво трябва да направят? Ние ще ги уведомим по телефоните, че за момента е спряна ваксината. Не мога да кажа до кога. Получени от 28.12.2020 до 10.03.2021 са 5790 дози AstraZeneca. От тях направени са 4294 дози, като налични към момента в кабинетите и в опелетите са 1761
дози. Количеството и се стои в съответните кабинети до второ разпореждане. Други ваксини имаме Pfizer, които се пазят за втора доза на сиповите. Очакваме понеделник да получим AstraZeneca. Някакво количество, каквото ни разпределят. И така, в понеделник се очакват още ваксини, но всичко според мен е доста временно. Сега продължаваме с изпълняващия длъжността областен управител, заместник областния на Русе Свилен Иванов, който е председател на оперативния щаб. Разбрах, че от преди минути буквално има нови данни. Какви са ограниченията в Русе? Здравейте! Искам да започна с това, че данните към 7 март за град Русе са 186,5,6 заболели на 100 000. През миналата седмица за 7-те дена имаме 273 случая, но от тази само за първите 4 имаме 313 случая. Това е една от причините, които предизвика това провеждане на щаба и приемане на ограничителни мерки, с което да може да се овладее ситуацията, за да не достигаме нивата на другите области. Специално за училищата в момента имаме 170 карантинирани, но като общо от ученици, педагогически и непедагогически персонал имаме 20 души с положителни за коронавирус тестове, което само по себе си говори, че нямаме основание да затваряме и прекъсваме процеса на обучение и да минаваме към дистанционен вариант. Какви са ограниченията? Нека да попитам и за бизнеса, между другото. Има ли проблеми с бизнеса? Значи единственият проблем, който възникна и бяха задавани въпроси, това са за танцовите школи, но това, разбира се, ви става ясно, че много хора събрани на едно място би означавало проблем. В този дух са и всички мерки, които взехме. Затова се спират функционирането на битаците. Знаете, че там пристигат хора от много области. Това е нещо, което в този момент не би трябвало да се позволя. Прекратяваме дейността на пенсионерите клубове. Също това е групата възрастни хора, които ни най-много се опитваме да пазим и по този начин искаме да ги предпазим от заразяване. Един много важен въпрос, извинявайте. Казахме, че двойно са се увеличили хоспитализираните в последните дни. Има ли проблеми в болниците с леглата? Да, значи само за тези 4 дни от тази седмица увеличението е 80% в болниците, което също така предизвика дебат за по-строги мерки от страна на болниците, но то винаги докторите е такова, стоят на това положение. Трябва нещата да са балансирани, за да не се ощетя никой. В момента имаме 311 легла общо. Свободни имаме 122, от които 2 са за тежките случаи, интензивни. Тоест няма някакво напрежение? Някакъв... Да, до сега нямаме, но темповите, с които вървим, наистина са високи. Ангажимента, който поех, е да следим ежедневно цифрите и ако трябва, веднага свикваме на друг щаб и вземем по-строги мерки. И това, вероятно, ще се случи другата седмица, бе? Значи, наистина се надявам да не се случи, но има голяма вероятност. Наистина положението е сериозно. Значи, при втората вълна ние бяхме водещ град в това отношение. Мерките ги взехме точно при тези данни. И аз наистина и желанието на всички ни беше да чакаме, нали, да достигаме такива нива като другите области. Благодаря ви. Ще кажа и нещо, което днес беше казано на заседанието. Областният оперативен щаб апелира към всички управители, всички отговорници на заведения, на обществени сгради да спазват строго мерките. Другите ограничения, които е наложила държавата си, остават. Трябва да бъдем внимателни и да бъдем търпеливи. За сега мерките в Русе, както разбрахте, не са чак толкова ограничителни и чак толкова тежки. Но всичко е за сега.
Романе, благодаря ти. Има разлика между мерките, които се прилагат в момента в цялата държава. Всяка област, виждате, решава сама за себе си. Всеки областен оперативен щаб решава сам според числото, според ръста на бройката на новозаболелите. И сега, какво се получава? Ето пример от Благоевград. Спортните зали там отново отвориха врати. Днес. Вчера собственици и фитнес инструктори организираха протест, а днес вече след разговори с Рези и в залите отново се тренира. При какви условия обаче става това? Има ли нещо специфично? Ще разберем от Слави Илиев, който се включва на живо. Слави, здравей! Здравей, Мариана. Бих казал не на шега, че тук нещата се случват с скоростта на светлината и наистина е така. Само за 24 часа спортните зали и фитнесите бяха затворени. От днес обаче отново са отворени при, разбира се, различни мерки за сигурност. За тях ще говорим с Георги Георгиев, с който вчера започнахме всъщност разговора след протеста им пред областната администрация за това, че са за заповедта на регионалната здравна инспекция за затваряне на школите и фитнесите. Днес продължаваме разговора с Георги. Може би ще ти направи впечатление и на теб и на нашите зрители, че тук наистина мерките са жестоки и така трябва да бъде. Георги, само с две думи, как се стигна до отварянето и след това да преминем към съществената част. Какви са мерките в залата, които трябва да спазват? Добър ден първо от мене. Благодаря първо на областния управител на област Благоевград, господин Бисер Михайлов и на директора на РЗИ Благоевград, доктор Калоян Калоянов, за това, че днес проведохме една среща, на която и двете страни направихме компромиси и стигнахме до едно общо решение, което е в полза и на двете страни, а то е отваряне на фитнесите при спазване на нови, по-строги противоепидемични мерки. И сега към тези нови, по-строги мерки. Какво означават те? Какво трябва да правите вие? Новите, по-строги мерки са ограничаване на работното време до 21 часа вечерта при капацитет в фитнеса до 50%. Отстоянието между хората се запазва над 150 см. Както виждате от самите уреди, абсолютно всички уреди са поставени на по-голямо разстояние от 150 см. На видни места са поставени дезинфектанти. На влизане се мери температурата. Наш човек, който стои на входа, предупреждава за влизането с маски, с които се влиза до съблекалнята. И след това, след тренировка от съблекалнята, чрез маска се излиза навън. Ако хората нямат, им предоставяме ние. На влизане на вратата има поставен дезинфектант, с който при първоначалното влизане се дезинфекцират. Капацитет от 50% заетост във фитнеса, както и маски на инструкторите, това виждаме? Да, инструкторите са с маски, останалите клиенти на фитнеса, те са без маски, но това е до момента, в който тренират. Щом приключат тренировката, при влизане в съблекалнята, са длъжни да сложат своите маски и на излизане от съблекалнята трябва да бъдат с маски. Трябва да уточним също, че се мери температурата на всички долу на входа. Да, на самия вход се мери температура. Предлагате и маски за този, който си е забравил своята? Точно така, който си е забравил своята, предлагаме и маски, защото влизането става единствено с маска до съблекалнята. Всички уреди в фитнес залите, не само в тази, изобщо на територията на област Благоевград, са така разположени, че няма близост между клиентите. Точно така, ние поддържаме много тясна връзка между всички фитнеси, имаме тук в Благоевград и в цялата област. С всички договорката ни е такава. Отстояние между трениращите на не по-малко от 150 см и отстояние от уред до уред не по-малко от 150 см. Благодаря, Георги. Това е от фитнес-залата в Благоевград. Мариана, сама виждаш, виждат и нашите зрители, че наистина всички мерки се спазват. Разстоянието между отделните уреди, както и хората не се блъскат един в друг, пък и на входа винаги се мери температура. Има дезинфектанти, маски. 50% заетост на фитнес-залите в Благоевградска област.
Благодаря ти, Слави, за това пряко включване. Наистина, вчера ги затвориха, днес ги отварят. Пример от Благоевград за това, че всяко решение е предпоследно, съвсем нормално. Всяко решение, всяка забрана и всички мерки може да бъдат преразгледани и променени, стига да има основание за това. България в 60 минути продължава. Ето какво още ще видите. Как един деветокласник стана редактор в престижно английско издание? Как се правят гайди по метод, щадящ природата? В навечерието на сирни заговезни готови ли сме за Великденския пост? А ние оставаме сега в района на Благоевград заради репортаж по ваш зрителски сигнал. Зрители ни сигнализираха, че падат големи парчета мазилка от читалището в центъра на Благоевград. Парчетата застрашават посетителите на школите в сградата. Наш екип провери и сега включваме Деси Маринова, за да каже взети ли са вече мерки на мястото. Деси, здравей! Здравей, Мариана. Да, взети са мерки още днес. Между впрочем, сега ще ви покажем и какво казаха по-рано днес жителите на Благоевград, които преминават до тази сграда. Тя се намира в самия център, както виждате, на оживено място тук в Благоевград. Какво казаха те, както и директорът на Камерна опера Благоевград, която също се помещава в сградата на Народното читалище. Вижте. Големи парчета, по около 4-5 кг мазилка и добре, че не прибиха някого. Просто вървим по другия тротуар, докато го ремонтират. Моето внуче идва тук да свири на пиано и през този вход мина, може да има опасност нещо да се случи. То си изглежда старо вече, трябва да се обнови. И тя е тръгнала цялата, погледнете, и от другата страна, и от тази страна. Трябва да се оправи, неизбежно. Сигнализирах буквално тази седмица в началото. И както виждате, екипа вече е на място след снеговалежа и така влагата. Това е всъщност, което провокира много тези мазилки, които вече са и стари, и самата сграда е стара. Това всички го знаем и целият град го знае, че откакто е построена тази сграда не е ремонтирана. Изобщо... И така след нашия сигнал днес беше изпратен авариен екип, който установи на място какви са проблемите, обруши сградата, доколкото е възможно това да стане, за да се видят кои са най-компрометираните части и най-опасната мазилка, която беше свалена. Към този момент сградата на читалището не работи и децата не я посещават предвид пандемията и от COVID-19 и решението на областния кризисен щаб, което е от вчера, да няма занятия в момента, но опасността си остава, както вече споменах, защото сградата се намира на самия център и около нея минават хора. Секретарят на читалището ще ни разкаже от кога всъщност датира този проблем. Здравейте, господин Юрич. Здравейте. Този проблем е много отдавнашен. Не е само този. Има на различни места в сградата, над самия вход служебния на читалището, има течове. Основният проблем е компрометирания покрив, който неговата отводнителна система е с вградени тръби вътре в стените на сградата. Те са се запушили, спукани на места и при различните атмосферни условия създава редица проблеми в сградата. Това означава, че освен отвън по фасадата опасната мазилка, която се руши и пада, има ли вътре опасни участъци, така че да застрашават децата, които посещават читалището? Чак опасни не, ние сме се погрижили те да не са опасни за децата, но не са приятни и условията не са комфортни за работа. Има ли до този момент сигнали от родители, така както нас ни сигнализираха родители за този проблем? Има ли оплаквания или пък случаи на падаща мазилка, която да е засегнала част от децата или родители? Слава Богу, нямаме пострадал от тези неща.
но и ние своевременно слагаме маркировки, почистваме, грижим се колкото ни е възможно да нашите посетители да са в безопасност. А посетителите всъщност са много. Повече от 300 деца посещават читалището. Колко школи има? Точно така. Школата ни има няколко класа. 3 класа пиано, клас с цигулка, клас китара, клас мандолина. Освен това градски детски хор, различни танцови състави, мажоретен състав. Съставите на възрастните също не са по-малко. Знаете, смесен хорален мак, китаро-мандолинен оркестър и редица други, 13 общо на брой, които месечно в сградата около 500 човека минават в нормално време. Разбира се, сега обстановката е различна. Тази обстановка до този момент, нали, казахме вече, че всяко решение е предпоследно, до този момент, до 25-ти всъщност сте неприсъствени. Точно така. Ние започнахме на 1 февруари да възстановяваме след предишното затваряне. Започнахме репетиции, тръгнахме до някъде, но от вчера отново се наложи да прекратим. Самите преподаватели, които посещават и преподават, те също какво споделят? Имат ли опасения? От рушението на сградата ли? Еми, чак опасения не е, но не е комфортно. Самата работа, знаете, това е обучение в изкуства. Все пак атмосферата трябва да е малко по-добра. Надяваме се ремонтът най-накрая да се случи и облика на сградата да е съвсем различен. Да, искам още веднъж да покажа нашият оператор, тъй като точно тук преминават децата през този вход. Това е задният вход на сградата, нали така? От тук влиза децата. Да, да. От тук и отпред, от всякъде. Към момента има поставени ленти, така че да може по възможност да се заобикаля. Да. Ето виждаме, че и колите преминават тук, тъй като това е връзката с центъра. Точно така. Тя е доста тясна улица и интензивно е движението. Много често се налага да се изчакват, една да тръгне, да се разминат. Така че падането на мазилка е опасно за всички, не само за посетителите на читалището. Мислите ли, че ще трябва, освен основният ремонт, най-вече да се поправи покрива? Оттам идва големият проблем. Т.е. ще трябва изцяло да се смени покрива. Ами да, то всички проблеми по сградата идват от течовете на покрива. Това е основното. Т.е. и от последният дъжд и най-вече големият сняг, който беше миналата седмица? Не само последният, то е години наред е такова състоянието. Конкретният проблем, конкретният повод за сигнал е този последния. Иначе отдавна ги имаме тези падания на мазилки и течове. Остава да се надяваме в най-скоро време да започне и самия ремонт. Точно така, надяваме се. И ние се надяваме. Най-важното е по възможност и децата да се върнат отново, ситуацията с пандемията да се по-успокои, така че децата след 25 март отново да се върнат в залите тук, в школите, в читалището и в сградата на читалището в Благоевград. А от общинската администрация казаха, че вече има спечелен проект за цялостен ремонт на обновяване на сградата. Той включва обновяване на покрива, подмяна на дограмата, ремонт на залите, на сцената, на фоайетата, както и газифициране. Ремонтът ще включва и осигуряване на достъп за хора в неравно стойно положение. Предстои процедура, по която ще бъде избрана фирмата, която ще изпълни този одобрен вече проект. А до тогава периодично ще се обрушва сградата и ще бъде съблюдавана предвид опасните части, които са от нея. Ако се налага, периодично ще бъдат обрушвани отново. Да, благодаря ти, Деси. Дано избора на тази фирма, която да започне необходимия ремонт, да не отнеме прекалено много време и да няма административни пречки, за да не се стига до нелеп, ужасен, фатален инцидент. Показваме Благоевград, показваме читалището в центъра, от което се ронят и валят килограми мазилка буквално над главите на минувачите. Но всъщност такива сгради, ако се замисли, човек има десетки и даже стотици в цяла България, така че това е добър пример и напомнянка, повод да припомним на властите, на хората, от които зависи да бъдат стегнати тези сгради, да го направят, за да няма неприятни ситуации. Сега към друга история. Деветокласник от Русе е избран за трети пореден път за редактор в международно англоязично онлайн издание за наука. Публикациите в този сайт са основно на екологична тематика, а целта му е да привлече, разбира се, младите хора към науката и да им поднесе информацията на достъпен за тях език. А Константин Йорданов е възпитаник на Русенска математическа гимназия. Среща с него.
Интересът на Константин към науката датира още от детските му години. Днес той вече е редактор в популярно младежко списание. Цялата му идея е да събере много научни статии, свързани с екология, биология, химия, пазен на околната среда и да ги пренесе като лесно достъпна информация за млади умове. Моята идея е аз да помогна на старшия рецензент с моите млади идеи, за да може да е по-лесно четимо. Избран е за редактор след конкурс, в който се е състезавал с стотици свои връстници от цял свят. Темите на статиите са най-разнообразни, като се отнасят може би най-вече относно пазен на околната среда, като това как нашето дело влияе на хората, например, а как нашето прекалено земеделие може да разруши земята, която използваме, може да разруши плодородието. И също последната ми статия, например, беше относно как ние разваляме околните хабитати на различни животни и водните ни ресурси, като се отнасяше за делтата на резервата в Сан-Франциско. Поканата да се присъедини към редакторския екип на изданието получил от доцент Сълза Пълпурина от Националния природонаучен музей. Малко след като се свързахме, започнахме да работим по първата ни статия и следователно сега сме направили около 5 статии, като 2 от тях вече са излезли. Моите интереси са най-вече към химия, биология, микробиология, екология, най-вече опазване на околната среда, начини, с които можем да променим света и най-вече да повлияем с възобновяема енергия, като слънчеви панели, да спрем използване на въглища, петрол и така нататък. Въпреки дистанционното обучение, той работи по редица проекти. Един от последните, които е представил в екип със свои връстници на зимното състезание по предприемачество в Русенския университет, е за капсула, заместваща дезинфектанта. За да можем да премахнем вредните пластмасови бутилчици, които никой действително не знае дали могат да се разградят още, защото това не е начало в момента, както и пластмасовите маски. Аз в момента го наричам сух дезинфектант. Не се размива, не поврежда нищо, защото обикновено едно от оплакванията на хората е, ако ми се размие в чантата и така нататък, защото е токсично и може да повреди. Или ако, например, го погълнем. Нашето не е нито токсично, влияе по-добре, защото половината е етерични масла и половината е действителен дезинфектант, който обаче не е на алкохолна основа. Разработката е получила трето място в състезанието. В момента работи върху проект за пречистване на водата. Желанието му е един ден да се занимава или с възобновяема енергия, или с медицина. Много амбициозна задача наистина си е поставил това младо, будно, умно момче. Дано да се случи и ние да сме свидетели на момента, в който няма да има ето такива бутилчици, които използваме буквално за минути и след това отиват по също толкова дълъг път. Поемат по колоито са дошли при нас. Преди обаче да изчезнат тези бутилки, е хубаво да направим една стъпка. Тя е тази. Колкото и малък да ни се струва този жест, то е от огромно значение, защото спести много природни ресурси. Ако искате да разберете как, има откъде да научите. Сега продължаваме с репортаж в името на традицията. Става дума за един от малкото останали майстори на гайди у нас. Той е от Авренското село при Селци. Освен по традиционния начин, Николай Андонов изработва и екологични каба и джура гайди. Те се правят от специален плат. Майсторът има и нововъведения. Някои от елементите на гайдата са от съвременни материали. Да видим. Нашия род всички са музиканти. Баща ми свири гайда и акордеон, дядо ми е гайдар, всички са гайдари. От майка ми от рода всички свирят само на гайда.
И от малък аз щях да ставам акордеонист. До 8 клас свирих на акордеон. Обаче записаха на уроци моя брат. Той започна и аз беше много любопитно, като се върне от урок, гледам какво свири той, хващам гаята и го изсвирвам. И свирих по 12 часа всеки ден и за една година тръгнах да свиря по сватби. Николай Антонов е един от малкото изкусни майстори на гайди в България. Към този занаят се насочва не само за да продължи традицията на старите майстори, но и да направи нови по-качествени инструменти. Отличава се и с новаторство. Създадените от него изкуствен мях и карбонов пискум вече са патентовани. Обяснявам защо имаше нужда от тези неща. Естествената гайда яришка на един работещ гайдар, голям човек, издържа 6 месеца точно. Ако е свири с нея една година, тя от след 6 месеца е започнала да издиша, просто не си е сменил. За децата е още по-зле положението с естествените, защото за да се изработи на едно дете, първи-втори клас гайда трябва да бъде от животно, кожата от животно 10-15 кг, тя издържа точно 2 месеца. И това беше от икономическа гледна точка и за родители, и за близки, нали, нерентабилно. Затова Николай подменя ярешката кожа с плат, който се използва за войнишки дрехи. Това са така наречените още екологични гайди. Това са ето тези гайди. Тя, нали, изглежда отвътре навън, изпуща влагата плата, а не изпуща въздуха. Това нещо, живота му е между 8 и 10 години. Така показва практиката. Ще има гайдари, които ще изкарат и 20 години. Другото нещо, което имаше нужда, е пискунът. Ето този пискун, който издава звука в гайдоницата, да бъде от карбон, защото платъка стандартно беше дървен. От влагата, която свирят гайдарите, се намокря. След 20-та минута почва да променя тона. Постоянно гайдара вади, настройва, вади, настройва. 2-3 пискуна на една сватба има. С този платък от карбон може да свири и в басейн. И под вода може да свири, не се мини. Джурай гайдата е по-предпочитан от кабаб гайдата на много места в България. Има и различно звучене в отделните фолклорни области. Единствено в Родопите се харесва повече кабаб гайдата. Родопската гайда е малко по-трудоемка, защото, сега ще ви покажа, това е една родопска гайдоница с карбонов пискун. Обаче, както виждате, родопската гайдоница хем крива, хем 600-грамна. Така е по традиция, нали? Това е модела за България. Сами може да се досетим, нали, че това на струк няма как да стане. Всичко е ръчна изработка. Карбоновите пискуни са много добре работят с родопската гайда. И това е пискуна и за ручилото. Той е от карбон. Работят добре и доста гайдари вече вземаха да ги предпочитат. По същата причина, колкото пъти е надуй, няма нужда да я настройва. Винаги си е вярна гайдата. Да са живи и здрави такива хора, наистина. Чуден репортаж на Силвия Русенова от Варна с много интересни детайли, много интересни подробности, за които едва ли сме се замислили, едва ли имаме представа, че съществуват. Но той показва и нещо друго, че традициите вече се налага да се приспособяват, да се адаптират към новите обстоятелства, в които живеем. Сега отваряме Facebook страницата на предаването. От една страна, за да ви призовем да ни изпращате ваши сигнали, ваши истории, за да разкажем ние за тях, да покажем интересни хора по телевизията. И вторият повод е много специален. Един рожден ден. Сега ще видите снимки. Това е член на нашия екип. Не кой да е, разбира се. Поста, който съм написала над снимките. Човек и добре да живее, рано или късно идва рождения му ден. Да ни е честит продуцентът на България в 60 минути. Моля, колеги, да кликнете, за да видим и другите снимки, които са от десетина поне. Това е Георги Младенов. Шефът, така да се каже, отляво. Седи, отдясно е негово величество Калчо Петков. Това е главата на програмата. Най-забавният човек с най-идиотските чорапи и не на последно място
този, който успява да изтърпи на куп Мариана Векилска, Лора Скорчева и Юлиана Селановска. Всеки Божи ден. Все така, Жоре, и още по-добре. Честит рожден ден! България в 60 минути продължава след малко. Връщаме се отново, за да се отправим директно към Велико Търново, откъдето предава Зорница Илиева по повод предстоящите сирни заговезни и началото на Великденския пост. Сега, готови ли сме за него? И как най-леко и без вътрешна съпротива да го спазим, ако сме решили, разбира се, да го правим? Търсим отговорите на тези въпроси. Зори, здравей! Здравей, Мариана, здравейте, уважаеми зрители. Много нетрадиционна гледна точка с много интересни и нетрадиционни събеседници. Смятам, че намерих като поглед към предстоящия голям християнски празник на родовете, на семейството, на нашите приятели, на нас самите. Деня на прошката, която искаме и даваме. Благословени сме живите и здравите, които имаме на кого да прощаваме и да искаме прошка. Така казвам аз. Казвам ви здравейте от едно от най- хубавите емблематични места в старата българска столица Велико Търново. По зале слънце всичко е умиротворено, красиво, благодатно, сякаш направено наистина да подготви ума и душите ни за предстоящия празник. Сигурно чувате тези звуци от кавал, те са наживо. Специално заради нас, аз искам с тази музика, даже до сега, която сигурно се чуваше, да поздравя и нашия страхотен Жоро, нашия страхотен и началник и приятел, и наистина да му благодарим от Велико Търново, че прави живота ни лек, весел и ни прощава всичко, което му изправя косата до последния косъм, почти всеки ден, включително от Велико Търново. Хубав и да весел купон от нас. Няма коса, той. Сега, разбира се, да ви представя моите... Няма коса. Но винаги може да има усещане как настръхва всичко, но винаги за него е весело, ведро и казва, няма никакъв проблем. Така че такъв човек наистина заслужава от всички краища на България тази вечер да пием на здравица за негово здраве, да ни е жив и здрав. Наистина. И така ще моите бъде. Двама събеседника, наистина чудна гледна точка. Да, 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 здравейте и здравейте, благодаря ви за тази страхотна музика. Това са интересни хора. Първо, обединява ги общата им кауза йога. Те са йога инструктори, вегани, хора отдадени на семплите, духовни неща като начин на живот. Здравейте! Искам да започна с вас великолепно изпълнение на кавал. Вие ви усетих, сте много скромен човек. Притеснихте се от това, че свирите на кавал отскоро, но всъщност дадохте на моята душа много с тази музика и ви благодаря за това. Кажете ми, и към двамата се обръщам, как решихте да бъдете, да изберете това веганството, постната храна, и вече 7 и 10 години се занимавате с това. Да. Ами при мен първо един приятел в София веднъж ме покани, може би беше преди 20 години, ме покани на рождения си ден и каза, ще ви изненадам. И ни заведе в един вегетариански ресторант. Аз бях страшно изненадан. Казах му, че аз там нямам какво да ям, защото аз тогава се храних много така... Храних се традиционно. Може би след 10 години му пратих едно съобщение. Васо, разбрах какво си искал да ми кажеш. И тогава започна моята трансформация, която стана доста постепенно. Започнах да практикувам йога, започнах да се променям, започнах да влизам в магазина и да виждам, че нещата, които си купувах преди, вече нямах така апетит към тях и чувствах, че трябва да има някаква промяна. Първо спрях месото. С времето се запознах с етичната страна на проблема и екологичната, от страна на как начинът ми на хранене влияе върху природата, и тогава оставих и млечните продукти. Съвсем убедено вече сте такъв. Даже казахте, че и кавала като инструмент, който сте избрали, всъщност е вегански инструмент. И избора ви в тази посока е много целенасочен. Невероятно. Искаме една мека гледна точка, една духовна гледна точка за всички, които са решили да постят и да влязат в този строг пост, великденски дълъг пост. Все пак да смекчим това напрежение, което сигурно изпитват, че трябва да се лишат, трябва да спрат, да скрият месото. Здравейте и на вас. Кажете как да помогнем на тези хора да така да се почувстват по-леко, че не е толкова страшно.
Ами първо трябва да им кажем, че думите строг, дълъг и страшен трябва да ги забравят, защото това да се храниш с растителна храна не е нито страшно, нито непосилно, нито по някакъв начин ти лишава тялото от каквото и да е било. За мен най-важното нещо е човек да бъде убеден, да вземе решението за себе си, когато имаш правилната нагласа, когато си убеден, че можеш да го направиш, искаш да го направиш, нещата започват да се случват. Не е никак трудно. Всичко се подрежда, след като човек си оправи посоката и гледа в правилната посока. Правилната посока за мен е растителният режим на хранене, не само по време на постите, а като начин на живот, защото това е свързано не само с моето лично здраве, за хората това е най-важното нещо. Повечето хора започват от тази гледна точка да подобрят здравето си, но да. Измеренията са много повече. Искам и Дими да включа с нещо, което много интересно чух от теб, че ядем много, ядем месо и преяждаме, когато сме в така енергията на гнева. Така ли е? Съвсем накратко тази гледна точка, за да си помогнем сами, ако се смирим. Нали така? Преди пост. Смирението със сигурност ще ни помогне да се чувстваме по-добре и да изразходваме по-малко енергия. При една смяна на хранителния режим може да се окаже, че има малко по-малко енергия, докато тъй като когато се минава към растителния режим, поне при мен аз трябваше да се науча много нови неща, да намеря откъде да се снабдявам с храна, което беше един период, в който може би имах по-малко енергия. И ако сме спокойно уравновесени и центрирани, така ще изразходваме по-малко енергия и по-малкото храна ще ни стига. Благодаря, благодаря от сърце, Мариана. Така смятам, че разширихме и надявам се да сме успокоили всички, които искат да постят. Да не забравяме, че ще минем през тайнството на прошката в неделя, което е една върховна стъпка към успокоението и умиротворението вътре в нас. Да, прошката е ценно, способността, възможността да прощаваш е наистина изключително качество и признак на огромно великодушие. А колкото за постната храна, тя може да е много вкусна наистина, може да е много по-вкусна от храната с месо, защото съм мои приятели вегани са ми правили луканка веганска и суши веганско, което наистина не отстъпваше по нищо на вкус на истинското. Благодаря ти, Зори, и нека да завършим темата с пожеланието да така не налагаме своята истина и това, което ние смятаме за правилно на другите, които не са на нашето мнение. Имам предвид и в едната посока от веганството към месоядството и от месоядните. Нека да оставим веганите да се хранят както те преценят и както на тях им идва отвътре. Да не говорим, че и отварям маничка скоба. Най-големият замърсител на природата, колкото и да ви е странно, това е животновътството. Индустрията по отглеждане и добиване на месо от животни. Сега, накрая, към природен парк Златни пясъци и край Варна. Това е защитена зона, растенията и животните там са под закрила, но и любимо място на туристите. И за съжаление тези два факта влизат в противоборство. Има разработени маршрути за пешеходци и колездачи. Екопътеките са приспособени и за хора с увреждания. Но се намират вандали, защото това са вандали, които не пазят и замърсяват. Даниела Цекова предава на живо за направените подобрения в природния парк и съответно за поредната почистваща акция там. Дани, здравей! Здравей, Мариана, на теб и на нашите зрители. Намираме се точно така в природен парк Златни пясъци. Това е една от чисто новите екопътеки. Всичко тук е ново. Малко е рано още за туристите, защото трябва да ти кажа, че е доста студено. Особено по това време, ако идвате тук, само джогинг. Иначе нещо сгряващо или веганска луканка, каквото си изберете, но може би към май месец ще е най-добре, най-красиво и сега ще ви кажем защо през май месец ще е най-хубаво, но всичко по реда си. Здравейте, казвам на госпожа Сарова. Кажете ни какво е новото тук, с което ще привличаме туристите. Едно хубаво място за разходка по време на пандемия. Здравейте! Намираме се в природно местообитание 3140 с наименование твърди олиготрофни до мезотрофни води с бентосни формации от рода Чара в защитена зона Златни пясъци на територията на
парк Златни пясъци, като искаме да покажем добрите практики по опазването и съхранението на защитената територия. Кажете ни сега тук, нови пътеки, нови улей показва нашия оператор Александър Георгиев. Какво могат да видят още туристите? Виждам и едно езеро, където казахте, че нещо уникално могат да видят хората през месец май. В изпълнение на европейски проект, финансиран по оперативна програма Околна среда, парковата администрация вече трета година работи по подобряване природозащитното състояние на този тип местообитание, което съгласно нормативен документ, стандартен формуляр. Какво може да се види, освен тези лилии, освен тези нови пътеки, освен тази нова чешма и всичко това трябва да се пази. На 7 март имаше екоакция, беше много мръсно в една част от природния парк. Какво трябва да се направи, за да се почисти? Това вече е направено, това вече е почистено. По принцип, почистването в парка се осъществява от парковата администрация в две посоки. Едната е в рамките на европейския проект, по който работим в момента. Другата посока е чрез доброволческите отряди, каквото направихме през миналата неделя и сега предстоящата неделя. Тъй като отворихте темата за отпадъците, само през миналата година, чрез финансиране по този проект, сме събрали и извозили над 14 тона битови и строителни отпадъци. Но исках да продължа по-важното. Само това, да не е с формуляри и нормативни документи, моля те, Дани, по молитвата събеседничка. На този тип местообитание започна се с изграждането на този улей, който свързва чешма юбилейна. Юбилейната чешма, трябва да кажем на нашите зрители, че малко повече от 100-200 метра нагоре няма да можем сега да ви я покажем, но пък хората, които дойдат да се разхождат, ще могат сами да минат по тази екопътека и да я видят. А това мостче също е съвсем ново изградено, нали така? Продължихме изграждане, подобряване природозащитното състояние на това езеро, тъй като за това езеро, което се нарича малко водно огледало, характерното за него е, че то е безоточно. Малкото водно огледало, за всичко това ще разкажем, когато лилиите станат тук, почнат да красят езерото. Обещавам и през месец май ще бъдем отново тук, за да покажем това е. Дани, благодаря ти много за това включване от природен парк Златни пясъци. Не е нужно да е май, за да виждаме тази красота и този простор и почти да усещаме кристалния въздух в този парк. Но стига сме цапали, нека да спрем просто да хвърляме бокуците си. С храна за размисъл се разделяме до понеделник и в събота и неделя, може би, когато излезете на разходка сред природата, дръжте бокуците си близо до вас и си ги върнете обратно до кофата за отпадъци.